България за поредна година се нарежда сред най-демократичните страни, показва ежегодната класация на демокрацията по света на престижното англоязично издание Economist. Нивата на демокрация в глобален мащаб продължават да спадат, като по-малко от 5% от света живее в пълна демокрация, сочат данните в 10-то издание на класацията. Индексът на демокрацията се измерва според 60 индикатора, разделени в 5 широки категории. В изследването за 2017 година става ясно, че една трета от света живее под авторитарно управление с голям принос на Китай към тенденцията. Като цяло през 2017 89 от 167 страни са получили по-нисък резултат от предишната година. За поредна година от създаването на класацията до момента като най-демократична страна в света е посочена Норвегия с индекс 9,87. България е сложена в графата демокрации с недостатъци заедно с страни като САЩ, Южна Корея, Япония, Италия, Франция, Португалия, Гърция, Чехия и Словакия. Индексът на страната ни за 2017 е 7,03 от 10, като има леко повишение на оценката спрямо предходната година. По-демократични от България с оценки от 8 до 10 са скандинавските страни – Швейцария, Канада, Австралия, Нова Зеландия, Германия, Великобритания, Нидерландия и Австрия. На Балканите Гърция е най-демократичната страна с оценка 7,29, следвана от България. В останалите балкански страни се отчита поредна година на спад в индекса на демокрацията, с изключение на Македония и Албания, където има леко подобрение от предходната година. С изключение на Турция, като най-недемократична страна на Балканите, определена Босна и Херцеговина с резултат от 4,87 за 2017. В Европа най-недемократичните страни за поредна година са Русия, Беларус, Азербайджан и Турция. Южната ни съседка попада в графата на хибридните режими, докато останалите три страни са определени като авторитарни режими. В световен мащаб като най-недемократична държава очаквано е определена Северна Корея с оценка от 1,08, следвана от Сирия, Чад, Централна Африканска република и Конго. Най-висок ръст в индекса на демокрацията за една година отчита Гамбия. Африканската държава е управлявана 22 години под формата на диктатура, като през последната година за пръв път започва преход към демокрация. Това изкачва страната с цели 30 места в класацията. Най-голям спад в индекса на демокрацията за 2017 отчита Венецуела. Южноамериканската страна променя статута си от хибридна демокрация на авторитарен режим през последната година.